Така. Ето как изглежда един детектор. Имаме различни слоеве и частиците, когато се получат при сблъсъка, те се разлитат във всички посоки. Виждате какво може да мерим. Време, кога точно е станало, какъв е зарядът на частиците, каква е енергията и каква е позицията. Може да мерим и скоростта, тъй като преди времето може да преценим кога къде е преминало и след това да изчислим скоростта на тези частици. В центъра имаме тракинг системата. Тракинг системата ни показва траекторията на тези частици. Тъй като искаме да знаем какви частици се получават, ние може да различим частиците, ако знаем някакви техни базови параметри. Това са заряда на частиците, енергията и масата на частиците и скоростта на частиците. Ако ги знаем тези три неща, може да направим идентификация на отделните частици. За да разберем какъв е заряда, използваме магнитно поле и Лоренцова сила, която отклонява заряда на траекторията на частиците в зависимост от техния заряд. И тази тракинг система е поставена в магнитно поле за ATLAS от около 2 Тесла, което е 50 000 пъти по-силно от земното магнитно поле. И това магнитно поле предизвиква частиците да правят завои. Виждате какви завои правят частиците вътре в детектора. И наблюдавайки в каква посока се закривяват траекториите, може да разберем това дали са положителни или отрицателни частици. Като след това, измервайки радиуса на тези траектории, може да разберем колко са тежки частиците, тъй като може да изчислим силата, която закривява тези частици. И масата и енергията са едно и също нещо в физиката на високите енергии, така че може да изчислим какви са енергиите на тези частици. Разбира се, това, че цифров детектор има пиксели, стъпки между пикселите и заради това има грешка, която се внася от самите при самото изчисление. И за да разберем, искаме да премерим много точно самите енергии на частиците, заради това има следващите два слоя. Един от които се казва електромагнитен калориметър. Тук се спират частиците, които използват електромагнитна сила, като електрони и фотони. И следващия се нарича хадронен калориметър. В него се спират адроните. Това са частици, които са композитни. Те са направени от кварки. Всички частици, направени от кварки, се наричат хадрони, адрони. Има такива, които са направени от 2 кварка, от 3 кварка, от 4, от 5. Това са открити до сега. Има теории, че има и по-тежки частици, които са направени от повече на брой кварки. Тези частици ние ги спираме тук. Абсорбира се енергията на тези частици. Тя се преобразува в светлина. Може да видите, че се получават такива разряди. Тези разряди, това са всъщност фотони, които се освобождават от материята. Когато материала на самия детектор поглъща енергията на частиците, електроните се избиват и минават в по-горни орбити и когато се връщат обратно на предишните си орбити, те излъчват един фотон и броейки тези фотони разбираме колко много частици са се получили, колко е била голяма енергията на частиците, тъй като тя е пропорционална на броя на фотони. И след това имаме от външната страна на детектора, външните региони, има така наречените мионни камери. Това са детектори, които засичат всичко, но само мионите живеят достатъчно дълго и имат достатъчно голяма енергия, за да достигнат тези външни части на детектора. За да разберете какво са мионите, мионите са като тежки електрони, просто имат около над 1800 пъти по-голяма енергия и маса от електроните. И заради това, за да спреме мионите, този слой трябва да го направим почти 2000 пъти по-голям. В нашия случай трябва да стане 2 км. Ние не можем да направим толкова голям електромагнитен калориметър и заради това поставяме тези мионни камери, просто да засечем частиците, които напускат детектора. Самите миони не са много тежки частици, има много по-тежки частици от тях, но тези тежките частици живеят много кратко време, така че повечето от тях се разпадат вътре в тракинг системата. Някои от тях дори не живеят достатъчно дълго да достигнат тракинг системата.
И така ние може да видим всички частици, които са получили в предин сблъсък. Целта ни е да ги засечем тия частици, тъй като в детектора засичаме частици, които са използват електромагнитното взаимодействие и силното взаимодействие. Но тези, които използват слабото ядрено взаимодействие, няма как да ги засечем, тъй като такива са неутриното. Неутриното не е взаимодейства с нормалната материя. Може да дойде от космоса, да премине през цялата планета и да излезе от друга страна без никакво взаимодействие. Единственият начин да разберем, че неутрино се е получило, е когато сумираме енергията на всички частици, получени от един сблъсък. Има закон за пазване на заряда, закон за пазване на импулса и закон за пазване на енергията. И поради тази причина енергията на всички частици, получени от един сблъсък, трябва да е равна на енергията на двата протона, които се сблъскали. Същото важи и за заряда и за импулса. И заради това, когато идват двете частици с еднаква скорост, накрая се получава като фойерверк. При другите експерименти, когато обстрелваме неподвижна мишена с частици с висока енергия, тогава всички частици продължават в същата посока, тъй като трябва техния сбор, импулса, сбора на техния импулс да бъде еднакъв с импулса на двете частици, които се сблъскали. Тя само една се движи, другата стои неподвижно. Заради това тук се получава такъв хубав като глухар, че се разтваря този сблъсък. И когато се счетат енергиите, виждаме, ако има липсваща енергия, това е неутрино. Няма какво друго да е. При този детектор, при този ускорител, въпреки че е най-мощният в света, няма достатъчно енергия да се създаде тъмна материя. Не е, че знаем колко енергия точно е необходимо, но според теориите ни трябва поне двойно повече енергия, за да стигнем до тъмната материя. За момента всичките опити да се направи тъмна материя да се засече са неуспешни. Така, това е което как работят детекторите. Сега, този тракинг системата е в центъра, защото искаме да видим кои частици идват точно от центъра на сблъсъка. Естествено, в детектора е пълно с частици, не всички са част от сблъсъка между протони. Ние искаме да ги видим траекториите на частиците. Заради това детектора се сканира по такъв начин, че се започва от центъра и постепенно се разширява тази зона, в която се търсят частиците. Тоест ние сканираме само тези части на детектора, където имаме частици. Ние следваме частиците вътре в детектора. Колкото и да са бързи, за 25 наносекунди, колкото е времето между два сблъсъка, светлината може да се придвижи само на 7,5 метра. А детекторът е толкова голям, че в едно и също време в детектора имаме милиони от 3 последователни сблъсъка. И този начин на сканиране ни дава възможност да разделим частиците от отделните сблъсъци, за да не ставаме объркване. Освен това, следейки ги, имаме възможност да построим цялата траектория. Траекторията е важна по много причини. Една от причините е, че искаме да намерим интересни събития. Когато увеличаваме енергията на сблъсъци, това означава, че може да произвеждаме от тази енергия повече частици, но всъщност това, което нас интересува, е да намерим някои по-тежки частици. Тези тежки частици са много, вероятността да бъдат получени такива частици е много малка, и заради това при повечето сблъсъци не се получава нищо интересно. И ние не искаме да запазваме такава информация. На този ускорител искаме да изследваме само частици и феномени, които не могат да бъдат изследвани в други ускорители на света. Няма смисъл да губим времето на най-мощният ускорител в света, за да изследваме явления, които могат да бъдат изследвани някъде другаде. И заради това се прави подбор на информацията, която се записва. Това е една от причините. Другата причина е, че се произвежда прекалено много информация и няма как да бъде записана всичката. В точката на сблъсък имаме средно по 600 милиона сблъсъка в секунда, при които се получават милиарди и трилиони частици. Тези частици, в крайна сметка описването им води до така голяма информация, че генерира около 1 петабайт данни в секунда.
Това е огромно количество информация, не е възможно да бъде изпратено и записано за толкова кратко време. И заради това трябва да правим селекция на интересните събития. Как я правим тази селекция? Ами имаме база данни с частици, които не са интересни за физиците. Те ни осигуряват такава информация и ние правим база данни с траекториите на такива частици. И след това, по време на работа на детектора, сравняваме траекториите, които са получили в детектора с тези примерни траектории от нашата база данни. И ако при един сблъсък всички частици отговарят на тези данни от базата, библиотеката, тогава означава, че нищо интересно не е станало и тази информация се отхвърля. Ако имаме поне една частица, която се движи странно, това означава, че може би нещо интересно е станало и информацията се записва. Системата е настроена по такъв начин, че записваме около 100 събития в секунда от 600 милиона. И в крайна сметка в ЦЕРН годишно се записва толкова информация, че ако я поставяме на DVD-та, може да построим кула, която е над 20 км висока. Записва се всъщност толкова информация, колкото може да бъде анализирана от физиците. Защото когато информацията се запише, тя не се записва просто е така. Тя чака да бъде анализирана от хора, които да решат дали това е коректна информация или съдържа някакви грешки. Тъй като в някои случаи траекторията, както ги виждаме тук, това са истинските траектории, както би трябвало да изглеждат. Но ако частицата премине много близо, да речем, до ядро на молекула, тази частица ще бъде отклонена заради взаимодействието с това ядро. И вече системата няма да я разпознае като частица, която е, да речем, електрон, ами ще каже, ето тук имаме една частица, която се движи странно, значи е интересна. По някой път има грешки и могат да бъдат записани траектории от други частици, въпреки че се опитваме да го филтрираме това, които преминават през детектора по същото време. Може да бъде записан друг шум, който се генерира от електрониката, може да бъде да има загуба на част от траекторията и заради това трябва да се анализират данните преди да бъдат одобрени и да бъдат записани. Когато данните са одобрени, те се записват в базата данни и виждате как точно става. Значи от началото имаме данните, които ги филтрираме. Те отиват в центъра на нашата мрежа, така наречената grid мрежа, и имаме центъра Tier 0, който е ЦЕРН, и в него се прави първото разпознаване и се одобряват данните. Когато данните бъдат одобрени за записване, тогава се правят точно 13 копия, това е стара информация, всъщност в момента са 13 такива копия, и те се записват на 13 различни места в света. Виждате, че те са разпределени по цял свят, на всички континенти, като изключим Антарктида. И тези копия гарантират, че информацията няма да бъде загубена, тъй като тази информация е най-важното нещо, което се произвежда в ЦЕРН. По този начин, имайки различни копия на различни места в света, гарантираме, че дори да стане нещо, да речем, земетресение, пожар, наводнение, падане на метеорит, каквото се сетите, и да разруши сградата на нашия дейта център, това по никакъв начин няма да повлияе на данните, тъй като данните ги има на други места в света. Дори и при съхранението на данните, по някой път могат самите носители да бъдат увредени, но не до такава степен увредени, че да не могат да се прочитат, а да бъдат прочетени с грешка. Когато имаме много копия от една и съща данни, когато виждаме, че имаме грешка, може да възстановим тези данни от другите копия. Това е целият принцип. Всъщност, тук, когато се прави реконструкцията, първоначалната, се прави малко по-сложно. Не е просто да се записват данните. Ние не записваме само данни, а също и метаданни. Това са данни, които описват самия детектор. Тъй като детектора, той се променя с времето, има старение на материалите,
някои от тях се променят заради радиацията, някои от тях ги подменяме при апгрейдите на детектора. И детектора, той се променя с времето. Заради това не може да вземем данни от тази година и да ги сравним с данните от преди 5 години. Единственият начин е да се направи нормализация. И заради това ние записваме и данни, които описват самия детектор. И след това тези данни се използват за нормализиране на данните. И данните вече, които са записани, могат да бъдат използвани за проверка на различни теории и да се правят различни сравнения. Самия детектор е голям и той се, неговата геометрия е също важна за направа на реконструкциите. Самият магнитните полета, които генерираме вътре в детектора, при включване и изключване деформират самия детектор, така че той се променя геометрията. Самата Земя мърда заради гравитацията на Луната, която предизвиква в флуорецата приливи и отливи. Тук в Женева повдига земната кора на около 25 см. Това е толкова. Самата пещера, в която е детектора, използва 50 000 тона бетон, за да се направи стените и покрива и дъното. Има 7 000 тона детектор, друго оборудване вътре и накрая цялата пещера с всичко вътре е по-лека от земята, която е била премахната при изкопаването на пещерата. И заради това тя се, каверната се движи с около 5 мм годишно нагоре. Това също е взето в предвид при изчисляване на детектора. Изобщо геометрията на детектора се мери непрекъснато, тъй като искаме да имаме точност на някои места от, с микрони на траекторията на частиците. А за да разберем откъде са преминали, трябва да знаем къде се намира съответната част на детектора. Когато беше направен детектора 2008 година и беше пуснат за първи път, първата година всъщност се прави така нареченото въвеждане в експлоатация на детектора. Една от основните задачи е не само да се докаже, че детектора може да работи, но и да се направи модел, който да се използва при реконструкцията на данните. Този модел се прави последният начин. Блъскаме частици вътре в детектора, частици извън детектора, имаме режим за работа с космически лъчи. И знаем, че всички траектории на частиците, както бяха показани на предишното, на предишния слайд, са непрекъснати линии. Тоест, използваме данните от първата една година и правим нещо като 3D пъзъл. Напасваме виртуалния модел на детектора по такъв начин, че да виждаме всички тези траектории като непрекъснати линии. И след това използваме тази информация, за да правим реконструкцията. Като самият модел се, как да го кажа, се поддържа актуален и непрекъснато измерваме параметрите на детектора, тъй като детектора той в реално време се променя. Така че не е, когато работиме, не е просто да сканираме траекторията на частиците, ние правим и много други неща, за да може тази информация да бъде използвана след това. Иначе, ако просто записваме какво се получава от детектора, информацията ще бъде безполезна. Няма да може да разберем какво се получи. Така, какво да го видим? Това сме на работа.